И здравейте, родни хора, аз съм Божидара. Днескашното видео ще направя част 2 на миналия епизод на Brawl Stars, така че нека да започваме. Така, Hypercharge на... И на кой? На Бо. Окей. И Мегапика, време да отваряме Мегапик. Това не знам видео. Това видео ще е доста добро. 3, 2, 1. Така. 14. 39 PowerPoint. Нямаме късметница. Стига да яде молица късмет. Епик. Стига да е без тъпто. Така, тук имаме ново нещо. Трябва да апгрейднем квестове и получаваме едно зарче. Другото не съм го гледала, ще трябва да го видя. Добре. Има нов сезон, така цъкаме тук. Взимаме плюс 500 коин. Сега цъкаме шопчето. Топ, естествено го цъкнах. Нещо ново. Има скинове. Вземем 15 стотинки. Окей. Добре. Време е да направим квест. Така че... Така. Вече взехме плюс едно. Добре, на кое имам квест? Тук имам на Ду. Добре, правиме на Ду. И сега квестовете, другите ми квестове. Екстра квест. Трябва да играя с Барли. Или с Рико. Ще играя с Рико, защото Барли не ми е добър. Не ми е един от добрите. Добре, започваме. Така. Добре. Да, моята... Ето дори не взех кутийката. Какъв е моя такъв? Окей, убихме ги. Трябва да следвам моя, иначе ще умре. Така че нека да го следваме. Оле, аз забравих си сложа спрея. Трябва да си го сложа. Знаеш ли какво? Няма да те следвам, защото си нуб. Открих Колт. Ако ще умра, поне съм направила малко. Кол срещу Колт. Айде, спечелихме. Трябва 3 игри май да изиграя. Десет игри. Не. Десет игри, сериозно ли? Добре. 10 игри с 10 игри. Така, виждам горе кутийка. Вземаме. Не знам моя къде отиде. Умирай. Не. Не.
Айде, умирай. Сега е супер, имам и лут. Така че е доста добре. Няма никой барли, повели. Горе. Размирайте. Така, вече имам 10. Само трябва да открия къде са останалите. Аре бе, няма ли да се издадете? Оле, видях. Измирай, сега е време за другият. И готово. О, окей. Взимаме 100 камерки. Хайде да вземем 500 PowerPoint и 1000 стотинки. А тук имаме прикупите. На 1300 ще отключим Роса. Тук супер реар броуър, така че нямам търпение за това. Окей, PowerPoint. Тук имаме едно. Продължаваме, защото има квестове. Ако не сте гледали предишното видео, го гледайте, защото е много яко. Давай, Фейн. Seriously? Минус колко? Поне съм 0. Окей, 0 съм. Какъв е този Ники? What the... Окей. Добре. Окей. I'm ready. Не знам кои са тези. Рики. Окей. Никога не съм играла на трио шоудаун, но явно вече ще трябва. Оу. Аре бе, отборът ми не знае на къде да отиде. Не! Идвам. Айде, измерай. Да, бе.
бъде с мен. Не искам да играя, много не благодаря. Окей. Естествено. Така че. Окей, айде още не играя. Айде умирай. Не, ще умря. Какво беше това? Дяволите беше това? Не, мах се, че ще умра, Аре, бе, отивай ги взимай! 3, 2, 1, идвам! Нямах избор. Да, тия са на 13, сериозно. Няма как ги убийте, те са на 13. Второ място. Айде, Макса, Лив. Сори, брата, ама Лив. Така, сега първо 100 кредита. Рер! Късметът ми е другаде, ма не е тук. Извинявай, но не! Айде още малко ще взема нов броуър. Окей, в днескашното видео ще има нов броуър. Обаче ще си го сменя. Къде ми е Рико, защото имам квест на него. И няма да е Trio Showdown. Ще бъде Duo Showdown. Не, вече съм... Но кое имам квест? Не игра. То аз имам ли защо на нещо квест? От тия... Не, нямам. Много странно. Много странно. Тогава ще играя на нокаут. Защото харесвам нокаут. Брат един са кръстил Наруто. Защо съм толкова зле на това видео?
срещу... Забрах мъжото. О, не, сега той ще пусне това. Убивай го възможно най-добре. Давай, бе! Seriously? Защо? Аре, просто го убивай! Еее! Така, този път няма така да отивам. Чакаме. Измирай. Остана само едно момиче. И това. Айде, чао! Чао! Я отдават мене! Хей! Добре. Сега аз колко пъти ще трябва да играя. Тук какво получавам? Окей. Обаче вижте тук, нали виждате супер рейър броуър, къде ще си избера, обаче вижте тук какво им показва. So, what is that? Защо аз искам броуър? Надявам се в мичка да ми се падне някакъв броуър. Ох, тази маймуна колко я мразя, колко мразя тази маймуна. Айде, умирай. Буквално не ми дава да отида нататъка. Имам бе, имам. Глас не ми дава. Чакайте малко. Мисля, че нокаут е много по-добър. Наистина ще има нов броуър. Окей. Сега кой да избера? То не се нарича Гъс, а Гус. Карл, Тик, Пени и Дайнамайт. Ами, аз съм по-добра от всичките тук, съм най-добра с Пени, така че 3, 2, 1, взимаме Пени! И в днескашното видео пак има броуър, така че цък и цък. Let's go! И аз това казвам, let's go. Сега идваме тук, където на 1300 ще отключиме Роса. И добре, хайде, продължиме. Много съм радостна. Така, продължаваме. То път няма да се нахвърлям директно. Малко ще поизчакам ето и така, както сега го направих. Хайде, готово. Продължаваме. Няма се нахвърлям. Да дойдат към нас. Така, умирай. Готово. Дори не беше трудно. И се радвам. Още някои игри взимаме Mythic Stardrop. Защо супер рейър?
Така. Няма се нахвърлям, ще ги изчакам. Пък и те са хитрушни сега, толкова известни. Аре, измирай. Сега. Ел Прим. Не ми се занимава с тебе. Айде, умирай. Уф. Ще ги изчакам. Са. Ел Прим. Се. Yes. Естествено, че не ще дават. Хайде. И какво ще вземем? Тук искам ето това да било просто. А пък при купите какво ще вземем? Стотинки. Искам това. Моля се. Трябват ми. Благодаря. Между другото, пишете в коментарите, има ли костюми за 2000 блин. Защото аз не знам. Така, ще изчакам. Оказва се, не можеш. Така, сега тук ще изчакам. Умрях! Yes! Не се бакам с стартер. Още колко игри? 7. Айде плюс 12 купички. Се радвам, ако днес скараме още един броуър, да има 2 броуъра. Не знам, не мисля да правя трета част на Brawl Stars, освен ако няма някакъв нов апдейт, който е вау. Чак тогава мисля да направя друга част. Но мисля, че това за сега ще е последната част. Така че, да. Готово. Сега ще поизчакам. Това съм. Чакайте, че има друг като мене. Се обърках малко. Дори не се опитах. Опа. Сега тук да вземем 100 PowerPoint. Още 2 игри ще взема Mythic Star Top. Моля се да ми се падне нещо хубаво, защото 10 игри с Рико. Рико. Се е трудно, тъй като аз не съм много добра на него. Чакаме. Това направо ме уби. Сега имаме гриф. Още колко. Това трябва да изиграя последна игра. Да, последна игра.
Разгле. О, сега искаме това. Това ми трябва. И ще имаме нов броуър. Още един нов броуър. И вече ще станат два. Така че ми трябва спешно. Така. I'm the лимон. Ще изчакам. Като пиперката е хитра и ще стреля отдалеч, тъй като тя не може от близко. Много малко прави демидж. Готово. Ей! Хайде сега ще отваряме Стардроп. Моля ти се. Сериозно ли? Но... добре, ето дадем. О, айде, нови неща. Тън, 10 джема. Стардроп Rare. И 100 кредита. Само ми трябва още един път. Ето е тук. Да взема от това още 100 и директно имаме нов броуър. Вие кое повече предпочитате? Нов броуър или нов скин? Така. И те не са тъпи, ето по-малко стана. Не. Това път ще бъде ето тук. Така. Аре, стига, бе! Что? Айде той умре. Мирай, човек. Така. Така. Еже. Разгиле. Yes! Айде. 695. 43 джема. 3, 2, 1. Взехме Гриф. Айде още един нов броуър. Алелуя. Митик. Сега избираме Митик. Морти, Стара или Джейн? Често казано искам Дара. Дара! Благодаря. Ами, хора, мисля да приключваме до тук. Апгрейднах квестове. Взех два нови броуъра, като единият е Гриф. Другият е Пени. Обърках се. Пени. Where is Пени? Другият броуър
е Пени. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, лайкнете го и се абонирайте за канала, за да не пропуснете още такива видеа. А от мен, чао!